Здравейте, аз съм Борис Райков, на 18 години. Караме този BMX, ранка Фент, вилка Одисей, капли Ейбо изцяло, седалка Фиент, курбали Фиент, лапа Одисей, най-хубавото кормило Фуего и бар пад, за да си прикрием отпечатъка от зъба ми. Карам от вече 6-7 години сериозно BMX. Мога да кажа, че съм прогресирал добре за това време. Какво друго да кажа? Това е един от спортовете, който караме много често, но най-добрият спорт за каране е 11 училище в Дянават. Източната част представя 200%. Голям и остри изрода и хуй за продуцента. Лятото свърши, всяка дуда сълзи бърши. Аз си мисля, аре стига толкова с плажни снимки мърши. За вас аз съм екзекутора и играя с вашите камъни по вашата чутура. Като бягам 10 метра се задъхвам. Поенявор съм, ама с времето изсъхвам. Спрях да ползвам брати, братле като обращение. Не обръщам друга буза, но и не търся отмъщение. Баба и дядо живееха за нас внуците, а ние ги избягвахме редовно, бахти куците. Картината е грозна, ама ми допадат звуците. Аз започвам спора и след малко аз го спирам, щото разбирам, че ме мързи да се аргументирам. Искам да направя шоу в някое квартално соло. Кокът пътя ми е гладен, що... Накрая как има едно... такова тинг се чува. Дропни, а? Чуш ли как е? Спри да ме сним! Кружката ми святка, че тази ми се рядка. Раздвижвам яки кълки повече от физзарядка. Правим спойка с надка с тази тройна пратка. Подам камерата си. Чакай! Вало! Милиони моети, стони и нети. Луната спира, слънцето се смее на твоите комплекси. Първи, втори... Браво! Браво! Рап ти кембе му бомбо, макумба, жан, жаква му томбо. Пронто, дай темпо в игрите. Моите ще изпушат цигарите и ще вземат парите. Миришеш ми на тестер, поти полиестер. Ще ти викам сестро, щото мязаш ми на швестер. Гледам рапърски клип, той ако маха. Влюбен в квартала, пеперутка в стомаха. Бавят са в кенефа, тия са на сраха. Кад бяха малки нема, сега ги кефи пердаха. Най-умрелите песни с най-брутална кампания. Верата е изцял, имаш музикална компания. Историята показва, че такова ни е племето. Нямам ко да кажа като разговор за времето. Как минавам прав под масата. Не искам да давам пари под масата. Като цяло не искам да давам никъде. На всяка крачка до тука чувах отзаде ти къде. И няма се откажа, хубаво, че юса каквото имам на сърце да кажа. На сърцето имам етикарт. Питат как оцели твоето отговаряне ми дарт. Не! Айде, бе!